нашего Иисуса Христа, и люби Бога и Отца, и причастие Святаго Духа, буди со всеми вами. А той им отговори: не се пада вам да знаете времената или годините, които Отец е положил в своя власт, но ще приемете сила, кога слезе върхове Дух Свети, и ще ми бъдете свидетели в Иерусалим и в цяла Иудея и Самария и дори до край земя. Благословляй, благословящия Тя, Господи, освещая Тя, оповающия, спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, исполнение Церкви Твоя, сохрани, освети любящие благолепие Дому Твоего, Тех воспрослави божественную Твоею силою, и не остави нас, уповающих на Тя. Мир мирове Твоему даруй, церквам Твоим, священникам, народу нашему христолюбивому воинству и всем людям Твоим, яко всякое даяние благо и всяк дар совершен свише ест, сходяй от Тебе, Отца Светов, и Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Свети Йоан Рилски е върхът на българската святост, както Рилската планина е най-високата планина сред българските, изобщо балкански планини, така и Свети Йоан Рилски е върхът на българската святост. Така че този път е един път към светостта, път
към този, който дава светостта, към нашия Господ Исус Христос.